Над 11 500 души в страната смятат, че имат хазартна зависимост. Това е броят на гражданите, подали заявление за вписване в регистъра на хазартно уязвимите лица от декември 2022 година до момента. След 2-годишно прекъсване, регламентирано с законодателни промени, на 12 декември 2022 година НАП поднови поддържането на списъка с хора, които смятат, че имат или биха могли да развият хазартна зависимост, посочват от приходната агенция. Чрез подаване на заявка в институцията, чрез електронна услуга или чрез извършването на справка с директен достъп до регистъра от Националната агенция по приходите предоставят на организаторите на хазартни игри информация за уязвимите лица. От НАП призовават всеки, който не може да контролира средствата, които изразходва в хазартни игри, както и времето, прекарано в тях, може да подаде искане за вписване в регистъра.